За посрещане знамето на Република България. Мирно! За посрещане знамето на Средно училище Никола Войводов. Свободно.
Тук в пантеона, скромен, врачански, и ти заемаш място достойно, и ти роден си в градът Балкански, повел тъй чета под знаме бойно. Духът ти мощен, дух изполински, всичко потиква в живот свободен, видът ти строен, ангел същински, ти сякаш беше от малък роден, да бъдеш храбър войвода тука. Ти беше бодър, винаги, всегде, не знаеш мъка, не знаеш скука, и ако дойдат спънки от негде, ти ги посрещаш с гърди открити. Двамата с Цветко другари бяхте, волеви, умни и упорити. В битката ведно също паднахте, като гиганти, много достойно. Двамата срещу хиляди души се бихте храбро, под знаме бойно, за свободата, мила и ценна, на таз родина, наша свещена. Голямата карта на света човек трудно би открил Враца, но този поетичен град има международна слава и заема достойно място в националната ни култура и история. Заслуга за това имат редица забележителни личности, родени в този град, допринесли с делата си за неговото развитие и съхранение във времето. Сред тях достойно и справедливо се вписва името на Никола Войводов, патрон на нашето училище. Времето е безсилно да покрие името му в прах и забрава. В ден като днешния си спомняме за него и свеждаме глава за почет и преклонение пред светото му дело. Никола Хаджи Кръстев Върбанов приел името Войводов. Какво си ти за нас? Гражданин, общественик и политик от епохата на Възраждането. Ярка и забележителна личност, отдал се в служба на народа и отечеството. Една от най-интелигентните фигури в българското национално-освободително движение през 19 век. Високо образован в духа на модерната европейска култура. Надарен с чар, обаяние и магнетично въздействие върху околните, за когото неговия другар и биограф Михаил Греков пише: когато се запознах с Никола Войводов, той беше едва на 25 години, в разцвета на своите младежки сили. Със своя сладък глас, звит и обноски, той подкупваше околните и ги караше да го обичат и да му се подчиняват. Той беше юнак и хубавец. Просветител и народен будител, автор на статии и преводач. Революционер и патриот, последовател на четническата тактика на Раковски, другар на Караджата и българските хъшове в Влашко, организатор и войвода на Чета през 1867 година. Светъл и неувяхващ пример на смелост. Пръв използва кораб за осъществяване на революционна акция в нашето национално-освободително движение. Предшественик е на Христо Ботев. Умира като герой на 25 години на борда на австрийския кораб Германия в престрелка с турците на русенското пристанище на 8 август 1867 година. Така оставя името си в пантеона на безсмъртните. За краткия, но достойно извървян път на Никола Войводов историята и идните поколения му отреждат вечна слава, каквато се полага на всички. Отдали се на саможертва в името на родината. Затова и нашето училище с чест и гордост носи неговото име. Поклон пред величието на подвига! Имената на героите не умират. Името на Никола Войводов ще живее в сърцата на всички нас, които с гордост пазим името му. Каня при нас Марина Тошкова от 9 А клас, за да ни разкаже един от малко известните факти за героя. Да си припомним историята. Историята за саможертва в името на свободната родина, в името на България.
Никола Войводов. Личност, която освен отдаден на родината герой, борил се за нейната свобода, можем с гордост да наречем и наш патрон. Днес честваме него и делото му. Вековното поробяване буди у нашите революционери желанието да се докажат пред света. Именно заради това Войводов настоява четниците да носят отличителните униформи и знаци, с които да покаже, че те не са просто шепа самозванци, а едни целеустремени борци за свободата, за тяхната, за тази на ближните им и за тази на всички, които живеят и ще живеят в тяхната родина – България. Преди да заминат на народно-освободителния път, Войводов и Павлович си правят фотография, чиято цел е да увековечи бунтовниците. Тяхната снимка бива изложена пред Галатското ателие за реклама. Незнайно лице я купува и предполагаемо предава на турските власти, които разбират за плана на Войводов още преди той да има шанс да просъществува. В Унгария Никола Войводов и Цвятко Павлович се качват на австрийския кораб Германия и заедно с четата плават по Дунава, пристигайки в Русе. Малко известен е разказа на Трифон Панов, очевидец, останал жив след събитията на 20 август 1867 година. По негови думи, докато Панов ял грозде, Войводов го помолил да се върне и да вземе една ока и за него. Докато се връщал за поръчката, Войводов и четата влезли в салона на първа класа. Веднага след тях влезли и турски полицаи, които изискали от четниците паспорти. Въпреки неспирните им откази, те били принудени да предадат документите си. С получаването на паспортите полицията ги поканила да излязат в града, за да си ги върнат. Но на любезната покана Войводов отказал с пояснението, че паспортите им не са адресирани за Русе. След отказа любезността изчезнала и властите опитали да ги изкарат със сила от парахода. В отговор на това Войводов извадил револвера си, насочил го насреща им и ги изгонил с думите «Вън, псета!». Войводов и Павлович се спуснали в спалнята на първа класа и заели позиция при входа на вратата с насочени револвери, без да подозират засадата, подготвена от полицията. Турците навлезли в салона на първа класа и слезли по стълбата в спалнята. Щом се допрели до вратата, един смъртоносен гръм от Войводов отнема живота ни от башията. Боят изглеждал да е на страна на Войводов и Павлович, но в същия момент един пушечен залп влязъл от прозорците свалил и двамата на земята, поставяйки край на техните живот и дело. Слухове казват, че баба Тонка Обретенова тайно прибрала костите на Войводов. Те били изложени във Възнесенската църква във Враца, а след това преместени в родния дом на Никола. И ето ни днес тук. От името на всички желая да отправя своите най-искрени благодарности към самоотвержения ни патрон, към един от най-великите борци за България, а именно към Никола Войводов. Светлините, които шарят по небето тези дни, търсят от миналото само това, дето ни помага да прекрачим в бъдещето. Училищата са като хората. Раждат се, за да живеят с вярата и светлината, идваща от знанията. Пъстър е училищния живот, пъстри са и съдбите човешки. Дълбок извор е училището и реката на науката никога не пресъхва. Стремежът за познание на Словото, природата и космоса е същност на всеки, престъпил училищния праг. И се роят учениците, сменят се поколенията. Идват и си отиват учители, извървели достойно професионалния си път. Защото училищата нямат възраст, белязани са с безсмъртие. Училище наше, училище свидно, светиня родна за нас, гордеем се с Твоето име, то е символ, дар свят. Благодарим на всички, които са тук с нас в този празничен ден. Радваме се, че днес наши гости са Община Враца, заместник кмет Александър Владимиров, Исторически музей град Враца, госпожа Нели Стоянова, кметски заместник ЖК Дъбника, госпожа Емилия Ангелова, регионална библиотека ЖК Дъбника, госпожа Галя Христова, регионален център приобщаващо образование, госпожа Статкова. Поздравителни адреси и вдъхновяващи благопожелания за днешния празничен ден получихме от
Областна администрация Враца, Регионална библиотека Христо Ботев Враца, Детска градина Радост и още много институции и организации. Приветствие по случай патронния празник на Средно училище Никола Войводов Враца ще отправи към нас госпожа Нели Стоянова, Исторически музей, град Враца. На хубав, топъл и слънчев ден се случва вашия празник, все така да ви е на всички. Имам удоволствие да представя поздравителен адрес от името на Регионалния исторически музей във Враца. Уважаема госпожо директор, уважаеми учители и служители, скъпи ученици и родители, ръководството и целият екип на Регионален исторически музей Враца ви поздравяват с вашия патронен празник. Никола Войводов е историческа личност с непреходна значимост за нашия град. Богат и буден ум, талантливо перо, голямо родолюбиво сърце, саможертвен дух. Гордейте се, че вашето училище носи неговото име и по този начин е една от институциите, които предават историческата памет за славните национални герои през поколенията. Регионалният музей и вашето училище имат вече установена традиция на сътрудничество и взаимодействие. Работим заедно, учим се заедно, празнуваме заедно. И така ще продължим, защото за един народ няма нищо по-ценно от осъзнаването, че светлината в бъдещето минава през осветяването на миналото. А истинското осмисляне на събитията и личностите от историята ни дава самочувствие и посока за действие сега и за напред. Бъдете здрави, бъдете вдъхновени, бъдете горди с постигнатото. Пазете неопетнено името на вашия патрон, защото бъдещето на България стъпва върху раменете на големите национални герои, какъвто безспорно е врачанинът Никола Войводов. На добър час! Имам удоволствието да поканя при нас госпожа Снежанка Каменова, директор на Средно училище Никола Войводов, за да отправи към всички нас своето приветствие в днешния празничен ден. Уважаеми гости, добре дошли! Уважаеми колеги, родители и ученици! Днес отбелязваме патронния празник на нашето училище Никола Войводов. Всяка епоха има своите герои. Личности, които не се побират в еснавските кълъпи на обикновеното битие. Личности с непримирим дух и светли идеали. Бунтари, поборници, революционери. Умни, начетени, високообразовани. Личности, отдадени не на благоденствието и почестите, а на свободата и благополучието на народа си. Такава е и личността на Никола Хаджи Кръстев Върбанов, нашият патрон. Никола Войводов е пример за отговорност, за любознание и за действен патриотизъм. Личност, пример и вдъхновение за нас и нашите ученици. Ние следваме с почит този пример. Прекланяме се пред делата и идеите на патрона ни и се стремим с достоинство
и с гордост да се наричаме войводовци. Училището ни не е само едно от най-големите в община Враца, но се утвърждава с всяка изминала година като институция за качествено образование, което подготвя възпитаниците си за пълноценна реализация в съвременното технологично общество. Стремим се да бъдем в ритъма на динамичното настояще. Настояще, белязано от технологиите и изкуствения интелект. Ето защо ежегодно внедряваме модерна компютърна техника и естетизираме физическата среда. Това създава условия за развитие на индивидуалните качества и творческите заложби на нашите ученици, както и за успешното прилагане на иновативни методи и подходи в образователния процес. Никола Войводов е училище, в което работи креативен екип с висок педагогически професионализъм. И след малко в нашата тържествена програма вие ще видите развитието и творчеството, и таланта, и мечтите на нашите ученици. И тази година успехите на нашите ученици в науките, изкуствата и спорта продължават да ни правят горди. Да, гордеем се с първите места и престижното класиране в общински, регионални, национални и международни конкурси, състезания, олимпиади. Тези успехи ни дават увереност, че се сбъдва мисията на училищната ни общност да поддържаме високо качество и ефективност на обучението, за да отговорим на предизвикателствата на времето, в което живеем. Дейността и успешното ни развитие се дължи и на партньорството с родителите, в училищното настоятелство и обществения съвет. Благодарни сме на подкрепата на Регионално управление на образованието и на община Враца, както и на сътрудничеството ни с обществените институции и медиите. Уважаеми колеги, родители и ученици, честит празник! Бъдете здрави, да се множат успехите ни. Честит празник, училище Никола Войводов! Благодарим ви за прекрасните думи. Изпълнението на вокална група Звънчета с ръководител Снежана Йорданова е нашият поздрав към вас, скъпи гости.
Браво, браво, чакай. Здравейте и от мен. От името на кмета искам да ви пожелая първо да сте здрави и да продължавате да бъдете такива прекрасни и усмихнати деца, каквито сте всички, и по-големите, и по-малките, и най-големите. Тук виждам даже и бабите, и те усмихнати. Не знам заради мен ли, заради празника, заради времето. Днес наистина е празник. Първо да се извиня за закъснението, защото днес пък така се случи, че много събития от сутринта едно след друго. Ма това е хубаво, щом се случват празници в града, е хубаво. Празник е и за вас, наистина е празник, така че от свое име искам да ви пожелая много успешни години за напред на всички, и на малките, и на големите, и на учителите, и на родителите. Продължавайте да работите заедно. Преди малко слушах директорката. Наистина това е ключ към успеха, да работите заедно всички, и родители, и учители, заедно да работите с вашите деца, защото те са нашите деца, това е нашето бъдеще, така че е много важно как ще инвестираме в него. От името на кмета, поздравителен адрес, разбира се, до директора, педагогическия колектив и възпитаниците на Никола Войводов, уважаема госпожо Каменова, уважаеми педагози, скъпи ученици. За мен е чест и удоволствие да ви приветствам по случай патронния празник на Средно училище Никола Войводов. От името на ръководството на община Враца и лично от свое име ви пожелавам крепко здраве, късмет и благополучие. Уважаеми учители, продължавайте да изграждате знаещи и можещи млади хора. Вярвам, че днес всички вие сте достойни наследници на възрожденската традиция за утвърждаване на българското образование. Скъпи ученици, следвайте уверено пътя на своето израстване. Съхранявайте и продължавайте историята на вашето училище. Честит празник! Калин Каменов, кмет на община Враца. Разбира се, едно цветелите на празник. Благодаря ви. Мисията на училището ни е да образова и възпитава. Благодарни сме, че нашето училище прави и нещо повече, като създава условия за развитието на индивидуалните ни способности. Средно училище Никола Войводов е нашият гарант за успешен старт в живота и ние го доказваме ежедневно с многобройните си постижения и отличия във всички сфери на науката, изкуството и спорта. Каня при нас госпожа Снежанка Каменова, директор на Средно училище Никола Войводов, за да награди най-достойните сред нас, тези, които с постиженията си отреждат на училището ни място в първите редици на най-добрите учебни институции. Благодаря за тази възможност. Това е най-вълнуващия, най-хубавия момент, в който можем да наградим усилията, знанията, волята на нашите прекрасни ученици. Горди сме с тях. Да ги чета ли или ти ще ги четеш? Марина Милкова Тошкова. Трето място в международен конкурс за поезия "Аз обичам Черно море". Цветелин Тихомиров Тодоров, 7 Б клас. Второ място в 11-ти национален литературен конкурс "Стамен Панчев", раздел поезия.
Малко по... Да. Честито, браво, продължавай с поезията. Пламена Николаева Конова. 12-я, трето място на национален литературен конкурс Славчо Донков. Литературата е силната ни страна, поезията и творчеството на нашите ученици заслужени награди получават. Галиана Марианова Дамянова, 6 Б. Първо място в националното състезание Природата наш дом, екологичен макет. Пламена? Я няма. Александър Светлинов Иванов, 6 Б, трето място в националното състезание Природата наш дом и второ място за презентация на тема Врачански Балкан. Тук ли е Сашко? Да. Адриана Ангелова Янкова, 6 В. Първо място в национален конкурс по гражданско образование. Хората еднакви и различни. И Мария Йорданова Василева от 6 В. Второ място в националния конкурс по гражданско образование. Хората еднакви и различни. После ще се получат наградите, ако не са тук. Те са мажорети. Рая Руменова Каичкова от 3 В клас, първо място на 8-ми национален конкурс за детска рисунка и приложно изкуство нарисува историята. Ая Илиян Моладжовска, 3 Б клас. Първо място на областен кръг за рисунка "Какъв искам да стана" и трето място в конкурс за рисунка "Професии". Николета Красимирова Николова, 6 В, второ място в Национална олимпиада по география областен кръг. Криста Даниелова Пешковска, 12 клас. Първо място на областен кръг на олимпиада по английски език. Николета, 6 В клас, трето място на областен кръг на олимпиадата по БЕЛ. И второ място за Адриана от същия клас. Андрея Павлинова Цветкова от 6 Г клас, трето място на областен кръг на олимпиада по БЕЛ. И Християна Миленова Младенова от 6 Г, трето място на областен кръг на олимпиадата по БЕЛ. Мадлен Каменова, трето място на областен кръг на национално състезание по компютърно моделиране. Гобрат Николаев Лазаров, 4 Б, трето място в областен кръг на национално състезание по компютърно моделиране. Пламен Лъчезаров Иванов, 1 Г, първо място за област Враца в коледно математическо състезание. Сияна Мирославова Спасова, 7 В, второ място в коледно математическо състезание. Ванеса Пламенова Петкова, 7 В, трето място в коледно математическо състезание. Стефан Тихомиров Колев, 3 Б, трето място на математическо състезание Черноризец Храбър. Кристиян Мирославов Цветанов, 10 А, първо място на регионално състезание по информационни технологии, посветено на Джон Атанасов.
и 2 отборни награди за първо място в общинско състезание по БДП. Отбора по БДП да изпрати представител. Както и за отбора на тенисна маса, които са класирани на второ място на областния етап тенисна маса. Тенисна маса. Честито, браво! Продължавайте напред. Благодаря. Следващият музикален поздрав е за всички вас, които носите с гордост и чест името на Никола Войводов. Пред
С множество изяви беше наситена и тази година празничната програма, посветена на годишнината на училището ни. Учениците от ученическия съвет при Средно училище Никола Войводов направиха 2 филма, които бяха представени пред училищната общност. Потомци сме на славен герой и Училище на бъдещето. Интересен е фактът, че при направата им те умело използваха и помощта на изкуствения интелект. По повод патронния празник започна да излиза и нов училищен вестник, който ще се издава всеки месец. Децата от първите класове рисуваха на асфалт в конкурса «Моето училище». Учениците от 7-те класове изготвяха и представяха презентации на тема «Заветът на Никола Войводов». Проведоха се и много спортни турнири. Лека атлетика – 2 клас, крос – 3 клас, волейбол и плуване – 5 и 6 класове, футболен турнир за купата на Никола Войводов – учениците от 5 до 7 класове. Само преди броени дни, в чест на патронния ни празник, се проведе и поредното издание на традиционния конкурс рецитал с история и поезия. С удоволствие каня на сцената победителите в тази годишния конкурс рецитал с история и поезия. Александър Илиев, Белслава Бонова и Яница Янкова. Опълченците на Шипка, Иван Вазов, нека носим и още срама по челото, синила от бича, следи от теглото, нека спомен люти от дни на позора, да висне като облак в нашия кръгозор. Нека ни отрича историята, века, нека е трагично името ни, нека беласица стара и нови батак, миналото наше хвърля своя мрак. Нека да ни сочат с присмехи обидни, счупените окови и дирите стидни. По врата ни още от хомота стара, нека та свобода ни бъде дара. Нека, но ние знаем, че в нашето недавно свети нещо ново, има нещо славно, що гордо разстъпва в нашите гърди, в наши чувства силни, големи плоди, защото там не иде навръх планината, що небето синьо кърпи с рамената, издига се някой див, чутовен връх, покрит с бели кости и кървав мъх, на безсмъртен подвиг паметник огробен. Защото в Балкана има един спомен, има едно име, що вечно живее в нашата история, като легенда грей. Едно име ново, голямо, антично, като Термопили славно безгранично, що му отговор дава и смива срамът, на клеветата струшава забът. О, Шипка, 3 дена младите дружини как прохода бранят, горските долини трепетно повтарят, на боя ревът. Пристъпи ужасни, 12 път, гъсти оди лазят по урвата дива, тела я стрелят и кръв я залива. Бури подир бури, рояк след рояк, Сулейман безумни сочи върха пак и вика: търчете, там са раите, и ордите тръгват, свикове сърдити, и Аллах грамовно въздуха разпра. Върхът отговаря с друг вик: ура! И с нов дъжд прошуми, камъне и дърве, дружините наши, оплискани с кърви, пушкат и отблъскват, без сигнал, без ред, всякой гледа само да бъде напред. И гърди геройски на смърт да положи, един враг повече, мъртво да положи. По шкалата екнат, турците реват, насипи налитат и падат и мрат. Идат като тигри, бягат като ловци и пак се завръщат българи орловци. Като лъвове тичат по страшния редут, не сещат ни жега, ни жажда, ни труд. Штурмът е отчаян, от пълната е лют. 3 дни вече се бият, но помощ не иде. И братските орли не
насочат към тях и никъде взорът надежда не види. Нищо, те ще паднат, но честно, без страх, като чупа спартанци под гънта на Ксеркса. Талазите идат, всички наштръксат. Последният напън вече е настанал. Тогава Столетов, нашия генерал, ревна горломно. Млади опълченци, венчайте България с лаврови венци. На вашата сила царя повери прохода, войната и себе си дори. При тези думи силни, дружините горди очакват геройски, душманските орди, бесни и шумеещи. О, геройски час! Вълните намират, канарито газ, патроните липсват, наволите траят и сладката радост до крак да измрат. Пред цяла вселена на този славен народ. България цяла сега нази гледа, той е връх високи, тя ще ни съзре. Ако би бегали, на време по-добре. Няма вече оръжие, има хекатомба, всяко дърво мече, всяко камък бомба, всяко нещо удар, всяко дъша план. Камъна и дърве изчезнаха там. Грабвайте телата, някои се изкряскаха и трупове мъртви фъкнаха за вчаска към демони черни на черния уяк. Катурят, стропалят, като живи пак. Турците тръпнат, друг път не видели, в едно да се бият, живи и умрели. И въздуха тепят с демонски вик. Боят се обръща на смърт и на щик. Героите наши път калитводи и желязото срещат железни си гърди. И хвърлят с песни в свирепата сеч, като виждат харно, че умират вече. На вълни по-нови, по торди дивашки, катурят, стопалят, орляка и ножки. Още миг ще падне заветният хълм, изведнъж радецки пристигна с гръм. И днес ти от Балкана, щом бура захваща, спомня този ден бурен, шуми и препраща. Като слава му дивна, като някой ед, отурва на урва и от век на век. Възпоменания от Батак. Иван Вазов. От Батак съм, Чичо. Знаеш ли Батак? Там зад горите. Много е далече. Нямам татко, майка. Ази съм сирак. И треперя малко. Зима дойде вече. Ти, Батак, не си ли чул? Аз съм оттам. Помня го кладето и страшното време. Бяхме 9 братя, но останах сам. Ако ти разкажа, страх ще те съземе. Като ги изглаха, Чичо, аз видях, 100 порки се чека. Тъй на дръвника. Аз и плачех, па ме беше страх. Само Бачо Пеню с голям глас извика. И издъхна Бачо. Айди тук, баба ми заклая на вехтата стряха. И кръвта потече из нашия капчук. Аз и бях малък и мен не заклаха. Татко ми излезе из къщи тогас с брадвата в ръце и нещо продума, но те бяха много. Пушнаха завчас и той падна възнак. Уби го куршума. А мама изкочи откъде не знам и на татка фана да вика, да плаче. Но нея скълцаха с един нож голям. Затова съм, Чичо, аз сега си раче. Бе много страшно там да бъдеш ти. Не знам защо не щяха и мен да заколят, но плевнята пламна и взе да пръщи. И страшно му чека кравата и вола. Тогава побягнах плачешком навън, но после, когато страшното замина, казаха, че оня големия огън изгорял
и вуйчо, и дядо, и стрина. Хаджи Димитър Христо Ботев. Жив е той, жив е. Там на Балкана, потънал в кърви, лежи и пъшка. Юнак с дълбока на гърди рана, юнак в младост и в сила мъжка. На една страна захвърлил пушка, на друга сабля, на две струшена. Очи темнеят, глава се люшка, уста проклина цяла вселена. Лежи юнакът, а на небето слънцето спряно сърдито пече. Жатварка пее не иде в полето и кръвта още по-силно тече. Жатва е сега, пейте рубините с тъжни песни, грей ти слънце в таз робска земя. Ще да загине и той юнак, но млъкни сърце. То, с който падне в бой за свобода, той не умира, не го жалеят земя и небо, звяри и природа, и певци песни за него пеят. Страхотно! Тръпки ме побиха. И как да не искаш да знаеш повече за родината след такива талантливи изпълнения? Талантът е ценност, а тук, в Средно училище Никола Войводов, талантливите ученици не са изключения. Затова сега ще се насладим на още едно вълшебно изпълнение. Мадлен Каменова от 3 А клас ще вдигне още по-високо празничното ни настроение със своето музикално изпълнение на акордеон. Освен това, Мадлен ще изпее за всички нас великата песен на шведската група ABBA "Thank you for the music". Айде, приготви си това, че сега тя се види няколко. Айде, да, Трейси. Аз сега няма да се не да ги снима съм влезъл, но ще I'm nothing special, in fact, I'm beatable. If I tell a joke, you've probably heard it before. But I have a talent, a wonderful thing.
да се качиш на моята си, да я питаш да вземе на моята да излезне, да седиме малко тук в парка и да свалиш тази вратовръзка. Още аплодисменти за Мадлен. Браво! Нямам търпение да продължим, защото сега на сцената ще дойдат Радина и Тея от 4-ти Б клас, за да ни покажат своя гимнастически танц. Something's got a hold on me lately, though I don't know myself anymore. Feels like the walls are all closing in, and the devil's knocking at my door. Whoa, out of my mind, how many times did I tell you I'm no good at being alone? Yeah, it's taking a toll on me, trying my best to keep from tearing the skin off my bones. Don't you know I lose control when you're not next to me? I'm falling apart right in front of you. Can't you see? I lose control when you're not next to me. Yeah, you're breaking my heart, baby. You make a mess of me. Problematic. Problem is I want your body like a fiend, like a bad habit. Bad habits hard to break when I'm with you. Yeah, I know I can do it on my own, but I want that big boom, boom, magic, and it takes two. Problematic. Problem is when I'm with you, I'm an addict, and I need some really. Our skin ain't your teeth, can't see the forest through the trees. Got me down on my knees, darling, please. Oh, I lose control when you're not next to me. I'm falling apart right in front of you. Can't you see? Прекрасен празник стана днес. Хубав е, но къде се е чуло и видяло празник без български танц? Следва танц ръченица в изпълнение на малките танцори от 2-я клас, участващи в проект Заедно в изкуствата и спорта, с ръководител госпожа Надя Петкова. Саша ми надуй главата, нали? Да.
Като сме подхванали ритъма, предлагам да продължим с изпълненията на Валерия Давидова от 2 В клас и нашите любимци от вокална група Звънчета. Те ще изпълнят народните песни Катерино Моме и Тръгна Желка. Пружинога пресупная дамбар
бърдум баба, през окная целуная дам бърдум баба, кружи нога през окная дам бърдум баба, през окная целуная дам бърдум баба. Годишните са пътуване във времето, което е отминало, но и което предстои. Да погледнем напред, поели светлината на онова, което оставяме зад нас. Благодарим на хората, които направиха днешния ден празничен за нас. Госпожа Светелина Харлампиева, господин Емил Димитров, госпожа Снежана Йорданова, госпожа Надя Петкова, госпожа Светелина Костадинова, господин Симеон Къчовски и всички, които помогнаха за организацията на празничния ни концерт. Как бързо отмина времето. Всяко нещо си има начало и край. Ето, че и краят на празничната ни програма наближава. Чакай! Знаеш, че това не може без да тротнем едно хорце. Тъпъм бие, хоро се вие. Ред моми и момци, ред млади невести. Голямо хоро играе сред село, сред мегдани, юначе, лудо и младо. Полека води хорото. Не вдигай бели праховя, не праши моми гиздави, че са сървени сухмане и салтамарки чохени. Каним всички направо хоро, заедно с децата от втория клас, участващи в проект Заедно в изкуствата и спорта, с ръководител госпожа Надя Петкова. Rumiana, rumașă, iube rumiana, iube rumiana, o ciorbă giscolano, rumiana, rumașă, iube rumiana, iube rumiana, o ciorbă giscolano.